На гърба на Морсимус вече е ясно кой ще бъде. Самет Кемал. Достатъчно известна личност в нашите среди. На жокейчето на Боил ще бъде на гърба на Морсимус. Ахмет Али Ибрям е в падока с Соня Дар. И моето конче Night Power също в падока. Джуниет Мустафа, внимавай много. Стрелна се в тебе. Трябва да го вкараш в класацията този кон. Коня на Ихан Коджара Яксел Ясеновец. Момчета, ако всичко е готово, отивайте да правите компания на гарена на машината. Желая ви успех и едно много приятно съобщение. Двете победи на Загориче, знаете ли до какво доведаха? До вечера цяла нощ в Загориче ще има банкет. Който иска да заповяда. Да, село Загориче, честито. И още веднъж сега може би е момента да благодаря на Мида Ахмедов, кандидат кмета за четвърти или пети мандат, не знам, колкото повече, толкова по-добре. Благодаря ви, господин Ахмедов. Благодаря на община Каолиново. 5 коши и нова писта. Още веднъж благодаря за всичко, община Каолиново. 1600 метра, 1580 и тези 20-30 метра. Дистанциите са абсолютно верни, мога да ви гарантирам, така че не е удобно машината да я транспортираме тук, затова изтегнихме с 30-40 метра. Конете тръгнаха, има време за всичко. Соня Дария, Ахмет Али Ибрям. Начело. По-бързичко с машината, да се освободи пистата. Най-дългата дистанция приза на община Каолиново. Предполагам, че Нида Ахмедов ще връчи наградите, така би трябвало да бъде. Соня Дар точно подели Романски, бяга в момента. Агата втора, Валио Атанасов на гърба й, на втора позиция. Night Power, моя кон е Теки, на трета позиция Гарена. Бачека с агенция четвърти. Морсимус, не го отписвайте, има много време. Пентара предпоследна шеста с Родриго Мендоса на гърба си. Ще се успокои темпото, бъдете спокойни. Не може 3200 метра да се бягат така. Продължава да води Соня Дар, Агата втора на втора позиция Гарена. Без да ми се описате, но мисля, че няма да може да отиска на темпа на първите два коня. Айде сега спокойно, последни 1600 метра ни предстоят да наблюдаваме от ваша. Агата втора би трябвало да бъде фаворитка в това бягане. Тя спечели два паша вече, едния в Боил, другия в Самуил. Но Соня Дар, какво ли не прави Ахмет с тия пашове? Соня Дар продължава да води. Агата втора, Night Power на трета позиция. Казах ви за Гарена. Гарена ще има проблеми с тази компания. Още 1400 метра до финиша. Продължава да води Соня Дар. Кубилата на Тейсим Руфат, село Беленци. Османе, какво става? Какво прави той Ахмет с тая кубила? Night Power на трета позиция. Морсимус и Самет Кемал. Излезе четвърти. Ако Соня Дар спечели, това ще е най-голямата изненада за мене през 2015 година. Соня Дар и Ахмет Али Ибрям, Агата втора явно не може да поддържа темпо. Night Power и Морсимус също ще се намешат в разпределение на местата носещи класации, но Соня Дар лети. Какво става? Соня Дар евентуално може и да спечели. Соня Дар и Ахмет Али Ибрям. Османе, какво става, бе? Какво става с тази кубила, бе? Соня Дар е пред
фантастична, невероятна победа! Соня Дар Агата втора, Найт Пауър и Морсимос се отказа, това е тройката. Соня Дар, публиката не пречете, Соня Дар Агата втора, Соня Дар Агата втора, внимание момчета, не пречете и Найт Пауър. Само ще приканя господин Жеков да стане за малко. Ще искам горещи аплодисменти за него. Бесим, днеска нашият скъп гост, да знае, че в Делермана сме много гостоприемни и не забравяме, не подминаваме нещата. Господин Жеков днеска има юбилей. 50 годишни на аплодисменти, нека да е след нас още 50 години за господин Жеков юбилей има. Навършва 50 години. Душата и бича на конните надбягвания господин Жеков. Благодарим ви. Ердин Джамаил и Морсимос да дойде, Сметки малко ме чува. И както подобава само Нита Ахмедов, кмета на община Калиново. Благодаря ти, господин кмете. Какво правите за тази община? Измаряваме, Ахмеде! Абе ти описвате, бе! Абе ти си голяма работа, бе! Да дойде Морсимос, ще почнем с Морсимос, нали така? Айде сега, другите ще изчакат, така а виждам почивка, спокойно. Самец, заповядай, тук има специална награда за Морсимос. Няма да съжаляваш, той е по-небитка ти, колко години вече е тук по тия писти. Вторият път на село Крупа. Награда за Шевгриот. Благодаря ти, кмете, за този кон. Има много заслуги Морсимос. Село Ясенове. Нида Ахмедов. Награда за жокея собственика. Подпиши се после Джуниет в това да не забравиме. Браво, браво на собствениците. Много хубав кон сте си взели. Найт Пауър. Второ място за Агата втора. Кобилата на Махмуд Хасан, село Ръжич, община Руен. С най-младото момче в България, жокейче Валио Атанасов. Браво, Валио. Нищо не беше свежа днес. Кобилата, вие си знаете причините. Но Соня Дар беше изключителна. Ела тук, бе, тарикат. Тарикат Беренски, подайвашки ли беше? Соня Дар, Ахмед Али Ибрам. Ердинч тук ли е? Така, значи вече може да започнем награждаването, господин Ахмедов. Ето пашеджията на Загориче за тази година. Соня Дар. Ахмед Али Ибрам. Не докара един човек, един кон друг, а ви докара Соня Дар. И пак ви би. Честито, момчета. Най-после подайва. Вижте тука, господине, погледни ме. Главният виновник за победата на Соня Дар, според мен. Честито, момче младо. Страничевски зет ми казва, верно е. Благодаря ви, момчета, довиждане. От мен, благодаря ви за поздрава, успех до година. Вярвам в Страничево, в Калиново.